Здравейте, казвам се Атанас Иванов, работя в Хавана бар. Ще ви представя един коктейл Карибски залез. Купата първо се охлажда. Коктейл се състои от ром, сироп от лайм, силно кюрасо, сметана, белтък, лайм, мента и за украса ягода с голямо кафе. Така. Първо рома 100 грама. Четиридесет сироп от лайм. 40 синьо кюрасо. И накрая белтък яйце. Преди да шейкнете, хубаво се разпари отново купата. Сега, преди да се шейкне напитките, е хубаво да се сложи лайма вътре. И листа мента. След това разбъркваме леко. Изберете на сметаната. След това ягода за декорация, листа от мента и вече накрая голямо кафе.